И така, ето е, това представляват трите скорости, като в случая тези зъби, които са тук, вижте как са счупени, липсват зъби, така че този венец така или иначе ще го махнем. Как се разглобява това? Разглобява се по същия начин, както и другите. Тук се развият тези гайки и се вади тази капачка. Даже нека да махнем първо гайките, за да ни пречат. Да видим какво пише тук. Торпедо на ЗАГС, 3 скорости. Някакви други обозначения има ли тук по корпуса? Мисля, че няма. Така, първо ще махна така или иначе този венец, защото е счупен. Така, пуснах още една лампа, за да се вижда тук по-добре. Така, нека да премахнем венеца. Сега това е целя в мръсотия тук. Къде свършва, къде почва този венец. Има кал навсякъде, не се вижда много. Ето тук му е края. Така. Ето го пръстена, който държи венеца. И сега венеца, той толкова кал има по него, че не ще да излиза. Ето виждате го. Сега малко ще го изчистя тук и тогава ще продължим. И така, прочистих тук докъде стигнахме. Това всъщност е капачката, която може да я махнете. Ето вътре има лагер. Виждате го и лагера. По принцип от този край мисля, че беше развито, да. Гайката е развита вече от този край, но нищо, ние ще започнем от другия край. Първо ще махнем тази капачка и тогава ще се върнем тук. Така, това, което ни трябва, 17 номер ли беше тук? Да. Тоест трябват ни 2 17-ки, за да може с едната да държим контра, с другата да развием. Когато много дълго време това е стояло тук, виждате как всичко е залепнало. Не си спомням от кой велосипед беше тази главина, но беше стоял някъде доста дълго време. Но обикновено проблемите с тези главини, с всичките главини проблемите обикновено идват от това, че не се смазват и не се поддържат често. Тоест тази главина, тук кой знае последно кога е слагана смазка вътре, може би когато е произведена. Едва ли някой е отварял вътре да я смазва. Е хубаво да отворите вътре и да смажете. Много рядко се случва да има някакъв друг дефект, нещо да има счупено вътре. Ето виждате, примерно при тези 8 скорости, които в предния клип ви показвах, там беше по-сложна работата и проблема не се реши само с смазване и с почистване. Но в 99% от случаите това е решението. Хубаво почистване и хубаво смазване. Така, махнахме гайките, сега махаме капачката, отдолу има лагер. Ето виждате, тук сега ще иска миене всичко това нещо. Ето тук ще го сложа лагера. Така, нека да взема една салфетка, тук да мога да се забърсвам. Така, другото, което трябва да изкарате вътре след лагера са челюстите за контрата. Ето виждате, това са челюстите. Те лесно излизат, ето ги. Оставяме ги и тях там. И от тук насетне това цялото нещо излиза. Тук веднага забелязвате какъв е проблема на тези скорости. Виждате, вътре са ръждясали. Освен там, тук също, външната част също има ръжда. Нека малко да приближа лампата само. Ето тук виждате вътре как е. И там има ръжда, и тук има ръжда. Така че ще трябва доста сериозно почистване тук. Защото като гледам, така дано нещо да не е повредено тук от ръждата. Затова на скорост им дават на 2 години да се почистват, защото колкото и да са добре смазани, ето виждате, вътре има вода. Виждате ли откъде е дошла тази вода тук? Ето гледайте. Вътре има влага и вода. Това също нещо се получава и когато вали дъжд или карате в мокро време. Тук влиза някаква влага. Ако не са добре смазани вътре, започват да ръждясват. Тази част, която не е добре смазана, вижте, е ръждясала. Тук където има грес, където са контрата има грес, виждате как вътре нищо не е ръждясало. Дори има капки вода вътре в момента, но няма да ръждяса, защото е добре смазано. Така че вътре трябва да е добре смазано всичко. Пак тук ще ви повторя с какво трябва да почиствате вътре. Не чистете с нафта, защото нафта се образува един слой тук отгоре, който после греста не залепва. И когато не залепва греста, започва така да ръждясва всичко. Затова трябва да се чисти с нещо с бензин или с нещо, или с спирт нещо, или с друго, или с обезмаслител. Всичко да е лъскаво и тогава да намажете грес отгоре, за да може греста хубаво навсякъде да полепне. И така, да продължаваме нататък. Махаме това с тези чопчета, което е за контрата. Слагаме го и него там, така че много цапа това тук. Той едва се движи тук това. Планетарката едва се движи. С трудност се движи. Тя вътре се е спекла. Тук вижте, падна едно топче падна от лагера. Опа, още едно топче падна от лагера. Така, чакай да не ги загубя тия топчета. Разглабят се нещата малко. Така, все пак нека да развия тази гайка тук и да изкарам тази част. Защото е в лошо състояние, трябва да се почисти така или иначе.
Ето виждате, отвътре се вижда една пружина. Тук също има един лагер отвън, който трябва да го отворите и него да го изчистите, но това ще го видите след малко. Нека да махна гайките от тук. Тук има една конусна гайка, която трябва да огледаме дали е всичко наред с нея. Така, махаме външната гайка. Тази конусната, която е, и под нея има един такъв пръстен. Така, има пружинка. Така, сега това цялото нещо ще го изкараме от тук. Ето вътре се вижда къде е лагера. Ето го вътре лагера. Това тук е предпаза лагера, да не влизат бакулци, така че може да го изкарате капачката и вътре да изчисти хубаво. Махаме следващата пружина. Този големия лагер, който му паднаха две топчета. Ето тук ще ги съберем на едно място. И виждате какво остана тук. Планетарката. Я да видим как се движи. Добре. Но общо взето сега. Планетарката как се вади? Ето тук има една шайбичка, която се маха тази шайбичка, избутвате с отвърката и планетарката ще излезе. Така, ето е шайбичката. Ако искате по-близко да видите, изкарваме я. И сега трябва да излезе. Това можехме цяло да го изкараме така, но няма значение. Ето излезе тук тази част. Така. След като изкарате планетарката, вижте какво има вътре. Вътре са зъбите. Виждате ли как е вътре? Това цялото нещо. Трябва да минем от другия край. От единия край има една малка дупчица, а от другия край тази дупчица е широка. Какво трябва да се случи? Когато погледнете тук отгоре, малко не ми стига светлината, така ще се преместите леко. Когато погледнете отгоре, тук се вижда едно чопче вътре, което е вътре мушнато в този улей. Тоест трябва да направите така, че е така отблизко да го видите. Вижте чопче тук се вижда. Тоест трябва да го направите така, че да съвпадне с голямата дупка и през малката дупка да го избутате. В случая с какво да го избутам тук. Ето тук има една спица. Чакай да пробвам с нея. Оп. Ето, излезна. Ето вижте го чопчето. Така, това чопче, вижте как от един край е плоско, а от другия край е заоблено. Виждате ли, от един край е заоблено, от другия край е плоско. Трябва да го сложите с плоския край нагоре. После, когато го слагате, трябва да знаете това нещо. Каква работа върши това чопче? Той в момента не се вижда. В момента не се вижда, но на него има една дупка и има резба. Тоест, когато е влезнало вътре, след това тук има една верига с едно пинче, което се завива тази верига и се завива точно това чопче на тази резба тук. Тук някъде ще ви сложа снимка да го видите. Така че това чопче е важно тук. После трябва да бъде сложено правилно. Така, махнахме го чопчето и какво става след като го махнахме? Излиза и останалата част от планетарката. Така. И останалостта тук. Това е. Сега трябва всичко да го измия с бензин и после ще продължим. Но изобщо това беше най-трудната част да го измия, защото това цялото нещо, гръста се беше превърнало в нещо средно между катран и кал. Дори трябваше на места с отвърката да стържа, за да я махам, защото беше много твърдила тази грес. Не знам от коя година е сложена, но както и да измия го с 300 зора. И така, ето го, всичко е измито. Общо взето в добро състояние, няма някакви такива износвания, лоши или нещо да се намира счупено. Единствено една конусна гайка, която трябва да се замени. Къде беше тази конусна гайка? Ето я. Това е конусната гайка. Сега така малко ще приближа, за да виждате какво се случва. Малко са мръсни ръцете, но така е като работите с грес. Ето е конусната гайка. Вижте как от този край е гладка. Тук се вижда как леко е износена. А от другия край въобще, вижте за какво става въпрос. От другия край въобще е изкопана цялата, на дупки на дупки. Така че това трябва да бъде заменено. Разбира се, точно в момента няма да я заменя, ще потърся такава гайка, сега ще го сгубя с нея. Тя е външна гайка, т.е. там може лесно да се замени. Тя се пада под тази външната гайка, т.е. развива се тази гайка, маха се конусната гайка, слага се новата и се завива наново, без да трябва да се разглобява после нищо. На тази планетарка вътре стои една гайка, от една шайба, виждате къде е вътре. Така, чакай с нещо да я побутна. Ето е шайбичката вътре, виждате къде е, внимавайте да не загубите тази шайбичка. И също обикновено, ето като горе стои тази шайба, но обикновено тя се слепва с планетарката и по някое време може като я миете да падне и да я загубите, затова внимавайте. Обикновено от гръста се слепва, така че за тези неща внимавайте. Най-добре е когато разглабяте да е някъде, където ако падне нещо ще се види веднага. И така, тук ще започна сглобяването, като ще използвам тази бяла грес, която виждате, която е много хубава за вътрешни скорости. Това, което забравям всеки път да ви кажа, е, че когато миете планетарката с бензин, след това задължително в тези пинове вътре трябва да капнете някакво масло.
Защото те се въртят с голяма скорост там и се износват бързо и по принцип, когато го измиете с бензин и го смажете, после е възможно да се износи бързо и да се получат луфтове и вие да се чуете какво става. Затова тези пинове, които са вътре, които държат тези планетарни колела, трябва задължително да се капне масълце там нещо. Или да го накиснете в масло за известно време. Така че капвам тук масло на пиновете и продължаваме нататък. И така, тук поради някакъв проблем, не знам какво се е случило, но установих, че на видеото няма звук, така че просто го сглобете по обратния ред, а аз тук ще пусна това нещо на бърз кадър, за да го изгледате. Добре ли, добре, поне ще ви покажа под какъв ред се слагат частици, за да не объркате нещо. Така, взимате накладките, първо ги намазвате тях с грес, след това намазвате оста, цялата с грес, след това намазвате планетарката, мушкате планетарката на оста там, където е дупката, мушкате този пин с тъпата част навънка, слагате след това пружината, малката, след малката пружина взимате външната част, слагате лагера и капачката на лагера, след това слагате голямата пружина върху оста, след това слагате лагера върху външната част и външната част заедно с лагера е мушкате върху оста. Помните ли тази затворена шайбичка, която извадихме? Тя е следващото, което трябва да сложите обратно вътре. Тя държи пружината. Следват затворената шайбичка, конусната гайка и контрагайката завиваме накрая. И тук вижте, вече е готово. Това от този край всичко е събрано вече. Продължаваме нататък. Следващото, което мушкаме планетарката от другия край. Тук има една шайба, която трябва да сложим. Първо ще сложим тази шайба тук и отгоре трябва да влезе тази гайка, която застопорява. Така, че да се на гайка, хоп, штракна готово. Тук е готово. Слагаме тази част. Тук са накладките. Накладките сме ги сложили вече вътре. Ето тук има една пружинка, която трябва да оцелим. Тук има една дупчица на накладките, трябва да оцелим. Тази пружинка там да влезе. Готово. Лагера и другата капачка са тук. И затваряме. И сега остава да се навие. Но малко мръсно става всичко, но няма как, когато се работи с грес. Така, и горе-долу вече сме накрая. Това, което остава да сложим тук е тази капачка. Така, отвътре ще намажа с грес, за да не раздясва. Така, слагаме тук. Машинката почти е готова. Така, това, което става в момента, целия се омазах тук. Затова хубаво трябва да забършим сега отвънка навсякъде грес да няма. И ако имате обезмаслител, хубаво е като приключите отвънка това всичко да го обезмаслите леко. Ето така, вижте, стана идеална. Това, което остане, да завим втората гайка. Тук този обръч, който държи венеца. Сега ще го сложа тук да не се губи, но той принцип в момента не ни трябва, защото няма венец. Така, обръча го сложихме тук, той ще държи и тази капачка да не пада. Но общо взето почти сме готови. Нещо за обезмасляване. И така от външния край малко ще го почистя още, да не оставя грес. Греста е хубаво нещо, по принцип пази от ръжда тук, отвънка, но също така е полепват боклуци. Така че по-добре да е чисто. И скоро ще са ни готови. Остана да затегна тези гайки тук, но това ще го направя после.